Уважаеми гости, представлението започва след 1 минута. Моля, изключете мобилните си телефони. Приятно гледане! Здравейте, скъпа публика! Добре дошли на второто публично в София представление по законодателен театър на темата за менталното здраве. Една тема доста голямо табу в българското общество. Аз се казвам Тони Любенова и тази вечер ще съм вашия жокер, което е една от първите функции на този тип законодателен театър, който може би някой от вас вече сте виждали, а други от вас все още не. Някой ще ми каже ли какво означава всъщност жокер? Може тези, които са били предни път, да подскажете малко, а другите, разбира се, новите лица. Подсказка, добре. Какво друго? Фасилитатор, окей. Там чух някой? Скритата карта в колата. Да, картата 0. Това е картата, която заедно с вас преживява, или по-скоро съпреживява всичко, което ще се случи на сцената. Ролята на жокера в законодателния театър е да бъде моста между вас, публиката, и това, което се случва на сцената. Да водим диалог, може би горе-долу, както водим в момента. Супер, имаме жокер за законодателния театър, окей. Какво друго ни трябва, за да имаме театър? Актьори, да, супер, със сигурност ни трябват актьори. Ще ги видим след малко. Какво друго ни трябва, за да имаме законодателния театър? Сцена си имаме, супер, доколкото знам и доколкото стъпвам на нея, да. Юристи! Добре, точно така, да. Защото все пак ние тук ще си говорим за закони. Защото каквото и да си говорим, със сигурност всички проблеми в нашето общество, аз наистина вярвам, че биха се решили, ако бяхме по-емпатични едни към други. Само че, за съжаление, ние не можем да ходим и да променяме хората. И в този момент, когато хората не искат сами да си помогнат на себе си, а и другите не искат да им помогнат, това, което ни остава, е да се обърнем и към държавата, институциите, които се грижат за нас. Именно идеята на законодателния театър е вие като публика, заедно с нас, създателите на това представление, да създадем законодателни предложения, които по-нататък да предвижим. На 29 март миналия месец имахме такова подобно представление, на което си говорихме за темата за домашното насилие и създадохме заедно с публиката 17 законодателни предложения, които вече са оформени, което именно беше благодарение на вас като публика. Разбира се, както казахте, юристите са хората, които ще дойдат след един момент, ще ни консултират, когато има нужда и разбира се, ще чуят вашите предложения, ще ги формулират и по-нататък ще ги преведат нататък по потока, заедно с екипа, заедно с доста срещи. Разбира се, идеята на този театър не е той да остане тук в залата, а да продължи по-напред. Това не е театър, който ние само гледаме, а театър, в който участваме и театър, който продължава дори след като излезем от залата. Затова бих искала на сцената сега да поканя и наистина юристите, нашите правни експерти, които ще дойдат, ще изслушат предложенията ви и после заедно ще ги формулираме. Така че, скъпа публика, на вашето внимание Невин Шакирова, съдия във Върховния касационен съд. Мария Христова, съдия във Върховния касационен съд. И Велислава Любенова Илиева, правен експерт в областта на неправителствените организации. Супер, казахме, че ни трябва сцена, имаме жокер, имаме правни експерти, имаме актьори, какво друго ни трябва? Сюжет, да, и него ще видим след малко. Един театър, ако се играе в едно затворено помещение и никой не го гледа, точно този законодателен театър ще се случи. Между другото, тези дами там, те наистина имат много готини предложения законодателни, но
Идеята не е само те да си говорят с нас, ами ни трябва и публика. Разбира се. Защото вие не сте обикновена публика тази вечер. Вие сте активни граждани, вие сте представители на неправителствени организации или представители на институции, които са се събрали тук. С идеята не е това да бъде едно мащабно събитие, в което 300 човека да си говорят, а тези, които са тук, те наистина би трябвало да са тук и те си заслужават да са тук, защото именно вашите мнения ще чуем тази вечер. И понеже вие не сте обикновена публика, а сте публика, която ще участва, може би е хубаво да се запознаем. Така че бих ви помолила сега да се обърнете по другарчета си по стол или най-близкото, ако нямате, и да се запознаете и да си споделите какво ви доведе днес на това представление. Супер, благодаря ви. Ще имаме още възможности да си говорим през тази вечер, защото отново идеята тук публиката не е да е пасивен наблюдател, а да бъде съучастник във всичко, което виждаме на сцената. Какво ще се случи от тук насетне? След мъничко актьорите, които вие споменахте, ще ги поканим на сцената и те ще ви разкажат една история. Историята, която ще видите сега, е за едно жилищно пространство, един блок, в който съседи живеят заедно и имат един общ проблем. Как го разрешават те? Ще видим, така че гледайте, насладете се на всичко, което ще ви покажат актьорите след мъничко и ще се видим след няколко минути. Приятно гледане! Istina je, druže, istina je sve. Noćima ne spavam otkad nema nje. Otišli su sa njom lepi sni, ostali su košmari. Махайте се! Оставете ме на мира! Айде, разкарайте се вече, гадняри такива! На какво прилича това? Всяка вечер едно и също. Бе, стига бе, че искам полиция! Не мога да разбера някой, като има проблеми с алкохола, да си ги държи в главата! Абсолютно! Айде пак! Ох, спрете го този шум, бе, хора! Спрете го! Не, 3:42. Не, ще се побъркам, ще се побъркам. Иван има много сериозен проблем и има нужда от помощ. Разкарайте се и не доближавайте до вратата ми, че ще ви избия! Разбрахте ли, кучета? Виждаш, и той също не е добре, направо се е побъркал. Той не е адекватен този човек. Добър ден. Добър. Ден. Добър ден. Добър ли е? Ами, уважаеми съседи, благодаря ви, че дойдохте. Нямаше как да не дойдем, трябва да се вземат някакви мерки. Абсолютно. Това поведение на Иван минава всякакви граници и продължава вече месеци. Не месеци, а година. Хора, не мога да спя, имам проблеми с нервите. Това допълнително ми влошава състоянието. Слушайте, Иван има много дълбок емоционален проблем и има нужда от помощ. Иван, ела при нас. Добре съм си и тук. Добре. Събрали сме се, защото всяка вечер вдигаш шум. Музика, бутилки, викове, нетърпимо е. Счупани бутилки, крясъци, псовни. В блока има и деца, Иване. Абсолютно. Иване, понякога като чувам виковете ти, просто не мога да заспя и на сутринта се чувствам като ударена с чук. Разбираш ли, че просто много ми се влошава състоянието? Извинявай. Ама си извинявай, няма да стане. Трябва да обещаеш, че това ще приключи. Иване, ние живеем тук. Тази улица поне е тиха. Обаче ти с тия крясъци, писъци, тия пиянски изпълнения, бъркани бе, човек. Добре, обещавам. Искаш ли да поговорим за проблемите ти? И аз имам проблеми. Моите кой ще ги реши, а? Ама хората, които ходим на работа по цял ден, нямаме проблеми, нали? Ами да, то не може всяка вечер, разбираш ли, няма как всяка една вечер да слушаме, това ще се побъркам. Кое е това? Теб. Ясно. Иване, трябва да спреш. И как? Откъде да знам как?
Иване, просто трябва да спреш да пиеш. Лесно ти е на тебе да го кажеш. Лесно ми е на мене, за някои хора пиенето не е проблем. Спри да се оправдаваш и спри да се правиш на жертва. Проблемът е много по-дълбок. Иван има проблеми с алкохола, Мария е в депресия. Оправдания! Не разбирате. разбирате! Да, не разбирам. Вие знаете ли какво е да се събудиш една сутрин и да си кажеш: ами, ако утре не се събудя? Всеки си има проблеми. Да, но това е всеки ден. Може би имаш нужда от помощ. Каква помощ? Психологическа. От психолог? Ма ние тук да не сме болница. Човек, ако е нормален, няма нужда от психолози. Абсолютно. Аз исках да започна терапия, но не казах на никого. Родителите ми казаха: я се стегни да спра да си гледам в телефона. Казаха ми просто да спра да имам лоши мисли, че съм ненужна и на никого не трябвам. Общо взето, чувах само обиди, високомерие и думи, 1500 непоискани съвета. Искаш ли да ти ударят два шамара, може би ще се оправиш. Я се стегни, какво си се отпуснала? И в крайна сметка потърсих помощ от специалисти. И те ме наблъскаха с хапчета. Душата с хапчета ли се лекува? Това нещо струва много пари. Ако, например, си щупя крака, има лекар за това, нали? Ама ако съм щупена тук отвътре... Ние говорим за шум, не за философия. Точно така. Проблемът е много по-голям. Какъв е проблемът? Иван има проблем с алкохола. Мария има нужда от мъж, например. Да, имам проблем с алкохола. Простак. Пия, защото не мога да спя. А не мога да спя, защото постоянно мисля. Вие знаете ли кое е най-страшното? Кое? Не е самотата. Не е и нищо друго. Най-страшното е, когато всичко изглежда абсолютно нормално. Хората ходят на работа, кучетата се разхождат, децата се играят пред блока. Всеки знае какво става. Само ти не знаеш. И ставаш сутрин, събуждаш се, отваряш прозореца и си казваш: това ли е? Това ли е живота? После ставаш, отиваш на работа, прибираш се, на следващия ден пак същото и после пак и... В един момент започваш да се свиваш. Малко по малко всеки ден. Докато накрая не дойде сутрин, в която се събуждаш и си казваш: ами ако просто утре не се събудя. Но това не можеш да го споделиш на никого, защото хората веднага ще кажат: абе, я се стегни, ама не е толкова лесно. Има неща, които са по-силни от самия теб. Иване, това не е наш проблем. Всеки си носи кръста. Да, но кръста понякога е прекалено тежък. Ма ние не можем да ви решим проблемите, бе, Никой хора. не иска това от нас. Въпросът е, че с малко разбиране и толерантност може да се опитаме да променим нещата. На слабият няма да му влееш сила с думи. Това е кауза пердута. Аз просто исках някой да ме чуе. Аз не искам да ме чуват. Искам просто да ме успокоят. Добре, събранието приключи. Скъпа публика, видяхме една ситуация, която далеч не е толкова различна от българската действителност, за съжаление. Някой от вас виждал ли е нещо такова или чувал ли е нещо подобно в обкръжението си? За съжаление, доста от нас. Какво видяхме сега на сцената? Всеки си има проблеми, до момента никой не беше решен. Кои бяха тези хора, които видяхме на сцената? Всички тези хора. Съседи? Добре. Хора като нас. И какво се случи с тях? Скараха се. Добре, за какво се карат? Единият съсед вдига шум. Кой съсед? Иван. Иван вдига шум.
Добре. Тоест това са персонажи, които са с тотално различни характери. Искате ли да ги разгледаме един по един? Например, кой беше това? Домоуправителка, добре. И тя прави какво? Как? Смирява. Какво се опита да направи тя? Какво каза? Иска да намери. С разговори. И тя какво направи? Събрание. Общото събрание на блока. С всички останали съседи. Какво се случи на общото събрание? Тоест, едните съседи обвиняват Иван и Иван обвинява другите съседи. Добре. Какво чухме? Какъв е проблема на Иван? Да, Иван пие, има проблем с алкохола. Той каза, че иска да бъде чут. Да, вие казахте? Никой не влиза в обувките на другия. Ами този персонаж там? Какво прави този персонаж? Индивидуален подход към Иван. А те какво се опитват да направят всички дружно? И тя какво направи? Как се опита да подкрепи? Тоест нейното предложение беше психолог, специализирана помощ. Да. И тя, когато го предложи, какво стана? Ако си здрав, нямаш нужда от психолог. Колко от вас са го чували това нещо? Да, да си се оправя както си знае. Ами този персонаж? Какво се случи с този персонаж? В депресия? Добре. И какво стана тя като сподели? Да се стегне. Какво каза тя, за да измести фокуса? Тоест никой не слушаше другите. Тя беше тиха и никой не я чу. Да. Някой там имаше нещо. Да. Този персонаж.
Да. Чудесен въпрос. Как можем да помогнем на човек, който не смята, че има проблем? Мгм. Мгм. Там някой искаше да каже нещо? Да. Мгм. Да. Благодаря. Ами, този персонаж? Какво правеше този персонаж? Има интересен свичър. Ага. Окей. Мгм. Мгм. И той какво каза? Gaslighting. Мгм. Всеки си има проблеми, да. Там? Мгм. А може би така и научен. Мгм. Мгм. Да, абсолютно. Благодаря за което. Харесва ли ни тази ситуация, която видяхме току-що? Мгм. Има ли нещо, което би могло да се промени в нея? Има.
Добре. Супер, че казвате, че има какво да се промени, защото това е идеята на законодателния театър. След един момент аз ще помоля актьорите да излязат от сцената и да започнат отново от начало. А този път, вие като публика ще имате възможност да промените това, което се случва на сцената. Как ще стане това? Сцената ще започне от начало и когато някой от вас, който и да е, и отново няма грешни и правилни решения, всичко е добре дошло, когато някой от вас има идея как може да се промени това, което се случва на сцената, може да плесне и да каже стоп. Стоп. Може ли да го пробваме заедно всички? Не чух стоп, някъде не чух пляскане. Заедно. Добре. 1, 2, 3. Стоп! Супер. Когато някой от вас има идея, каквато и да е тя, отново всичко е добре дошло, може да плесне и да каже стоп, след което аз пак ще изляза на сцената, светлините ще светнат и просто ще си поговорим, ще видим каква идея предлагате вие. И след това, който от вас иска, ще има възможност или да я изиграе, или да каже на някой от актьорите да я изиграе по различен начин. Стана ли ни ясно горе-долу какво е това? Супер. Какви са механиките? Добре. И отново търсим промени, които може да останат. Всичко е добре дошло във всякакви аспекти, институционални включително, така че може да развихрите въображението си. Това е именно едно място, на което ние репетираме за една реална промяна. Тоест, нека видим какво ще се случи. Така че бих помолила актьорите да излязат, да застанат на позиции. Представлението ще започне от начало и отново, когато някой от вас има идея, когато и да е това, може да плесне и да каже стоп. И ще изляза и ще си поговорим. Актьори на позиции. Начало. Istina je, druže, istina je sve. Noćima ne spavam otkad nema nje. Otišli su sa njom lepi sni, ostali su. Оп! Чудесно. Колегите отгоре светлините, да, благодаря. Кой от вас каза стоп и плясна? Не чух, не видях. Да, здрасти. Да му каже какво става. Да го попита, да си поговорят. Тоест да прекарат малко време заедно, да си говорят. Добре. Тоест Мария да отиде при Иван, да почука, да си поговорят и да видим какво ще стане. Супер. Добре. Вие как се казвате? Ина. Добре, Ина, дали искаш да излезеш на сцената и да изпробваш вместо някой от персонажите? Аплодисменти за Ина! Супер! Кой от персонажите би искал да смениш? Кой би искал да сменя? Мария. Мария. Добре, заповядай този микрофон, за да те чуват. Супер. Да видим какво ще стане, когато Мария отиде при Иван и си поговорят. Актьори на позиция. Начало. Може ли той да е шумен, за да се случат нещата? Istina je, druže, istina je sve. Noćima ne spavam otkad nema nje. Otišli su sa njom lepi sni, ostali su košmari. Кой е? Аз съм Ина от долния етаж. Какво искаш? Само исках да ти кажа, че не мога да заспя и утре имам лекции.
Какво ме интересува, че не можеш да спиш? Бе, айде, викай вече, който трябва, викаш и това е. Нищо не разбирате. Искаш ли да излезем да се разходим? Какво ще се разхождам, бе? Аре, махай се вече! Оставете ме! Всяка вечер едно и също! Още ли си там, бе? Какво искаш? Всички са... Благодарим. Аплодисменти за Ина. Нека върнеш фибата. Да, благодарим ти. Още веднъж аплодисменти за Ина. Габи, може да се върнеш и ти на сцената. Добре, какво се случи този път с предложението, което Ина даде? Първоначално нищо, а после? Аха. Добре. Тоест той е пиян, няма как да я чуе. Добре. Някой да му почека на вратата. Можем да намесим институциите, точно така. Може ли само да вдигнете ръка? Извинявам се много, за да ви дадат и микрофон да ви чуят. Да. Супер! Вие споменахте закона за етажната собственост. И какво би могло да се направи в такъв случай? Подава се сигнал, първият път е предупреждение, полицията идва на място и ако продължава, това е пиян човек, който едва ли ще може да контролира поведението си. Да, ако е опасен за себе си и околните, има психиатрични клиники или спешна интоксикация в болниците, така че не разбирам защо не намесват органите на реда. Добре, т.е. вашето предложение е да се намесят органите на реда и какво, да го изпратят в клиника? Това вече крайно, но поне има стъпки, не съм достатъчно запозната с закона, но не мисля, че хората са дори в правото си да се саморазправят с него. Това е човек, който не е напълно отговорен за действията си към момента. Той е под влиянието на алкохол, възможно някакви субстанции и много сръбска музика. Да, абсолютно. Добре, ако не това, то какво може да се направи, когато се извикат институциите или се намесят по някакъв начин? Как? Почти нищо. Тоест полицията може да състави протокол и да си тръгне. И ако това продължи да се случва, полицията състави протокол и така нататък, то какво друго ни остава? Какво може да направим? Арест? Тоест някой да го попита, когато е трезвен, защо пие и откъде идва проблема.
Добре. Кой би направил такова нещо? Грубият съсед. Той би отишъл да попита. Мгм. Да, точно сам да избере да му се помогне. Мгм. Абсолютно, да. Мгм. Какво системата може да направи за такива хора, които не искат да си помогнат и няма кой да им помогне? Тоест, когато човек не е опасен. Мгм. А има ли вариант тези институции наистина да помогнат? И как би изглеждал той? Да, вие? Тоест, вие предлагате, освен полиция, да може и социален работник да отиде на място и да поговори с човека. Кой би извикал такъв социален работник? Добре. Бихте ли искали, скъпа публика, да видите един такъв вариант, в който социален работник говори с Иван? Добре. Вие как се казвате? Илиан. Добре, Илиан, дали искаш да излезеш и да изпробваш тази роля на социален работник? Чудесно. Аплодисменти за Илиан. Да. Така, с кой персонаж би искал да се смениш? Един от съседите ще излезе и ще влезеш ти. Може би с домоправителя, тъй като има известна доза авторитет към тази микрообщност на входа. Добре, т.е. вие се сменяте с... Хари. Може да дадеш. Какво означава сменям се? Да. Няма нужда да го даваш. Нали мисля, че нямаш нужда да го даваш. Чакай. Мога да го взема, ако искаш. Не, няма проблем. Ти трябва да го обличаш. Социалните работници, доколкото знам, не носят такива. Но може пък да носят. Ще влезна в роля, така че съм по-приятелски. Добре. Така, добре. Така, ти си сам. Няма. Влязъл един социален работник отсам или отсам? От входа. От входа. Добре, в такъв случай актьори на позиция виждаме една сцена, в която при Иван отива социален работник.
Тоест колегите отгоре може да пусне музика и да видим какво ще стане. Актьори на позиция, начало. Istina je, druže, istina je sve. Noćima ne spavam otkad nema nje. Otišli su sa njom lepi sni, ostali su košmari. Спокойно. Тук напрежение не трябва да има. Чук, чук, чук. Кой е? Здравей, казвам се Илян и съм тук, тъй като разбирам, че имаш проблем и бих искал да ти помогна. Откъде се взе ти, бе? Кой ти изпрати? Ами, живеем в Република България, имаме институции, имаме процедури, бюрокрация, няма нужда да се занимавам с това. Общо взето, съседите няколко пъти са се оплаквали, викали са полиция и съответно идвам тук да си поговоря с тебе чисто приятелски. Не искам да ти навредя, искам да разбера защо се държиш по този начин, да се опитам да ти помогна по някакъв начин. Ти отворен ли си към това? Те всяка вечер викат полиция. Ами, идеята е да се спре това нещо, да спрат да викат полиция, но всъщност те викат полиция именно защото ти нарушаваш техния мир и искам да разберем заедно защо се случва това. Какво искаш да разбираш, бе? Къде си дошъл тук по нощите да ме... И останалите ли са там? Не, само аз съм тук. Скрили са се, знам аз. Те всяка вечер така правят. Она от другия апартамент направо ме побърква. Разбирам те, разбирам. Тежка е ситуацията. Всеки има своите проблеми. Тежка е! Ама мен кой ме разбира и кой ме чува? Искаш ли аз да се опитам да те чуя? Само ако ме поканиш и ако ми позволиш да те чуя теб. Как ще ми влизаш в апартамента, бе? Нема те покана, направо излизам аз. Здравей, как се казваш? Иван. Иване, аз съм Илян. Приятно ми е да се познаем. Приемаш ли моето ръкостискане? Няма никой, казах ти. Тук съм, няма те да раня. Благодаря ти, Иване. Как си? И как да съм? Пил ли си? Малко. В мярка е добре, но малко изглежда сякаш не е в мярка при тебе. Така ли? Не мога Сигурен да ти ли си, кажа. че е така? Не мога да ти кажа дали И е как така. мога да кажеш, че не е по мярка? По какво ми личи? Ами има някаква норма на поведение, при което хората спазват определена Абе, аз доза. тук не съм на лекция, бе, казвай за какво си дошъл или иначе. Добре, само искам малко да се успокоиш. Не съм дошъл тук като враг. Искам да разбера защо пиеш. Искаш да ме накараш да се развикам, така ли? Те сте скрили долу и слушат сега. Къде ги виждаш? Елате бе, съседи, елате! Къде сте скрити? съседите, бе, полицията, бе! Няма е полицията, казвам ти. Значи аз съм тук сам. Не се бой. Нямаме проблеми, всичко е наред. Благодарим на Илян. Скъпа публика, вие спирате хората преди аз да ги спра даже. Уау. Супер. На някой май му хрумна идея. Би ли искал да каже първо какво се случи с това, което Илян предложи? Добре. Да, някой там? Да? Но няма да сработи. А какво би могъл тогава да направи един такъв социален работник вместо това? Аз лично не съм привърженик на институциите. И бих карала друг персонаж, който се отнася по-човешки. Защото за мен този човек с проблема Иван няма толкова лесно да се отвори към институциите. Първото, което е, и второто, което е така директно да го осъждаме, ама ти сега си прекалил много и така нататък. Това за мен не е окей. Добре. Някой от вас има ли идея? Да? Аз бих казал тук първо за институциите, ако не е човек от институция,
няма кой оторизиран да отиде всъщност да говори с него. Според мен тук е важно, понеже има немалко закони от последния законодателен театър, които са подготвени, доколкото можем да оставим всички баяси и предубеждения, които имаме на страна, нали, да се опитаме да намерим решението. Според мен, със сигурност, тук единственият проблем на социалния работник на Илян е, че отива при него докато е пиян. Може би това е най-сериозният проблем. Тоест тук може би той проблема е двупластов. Първо трябва да има, може би, трябва социален работник, който да говори с човека, когато е трезвен, но и според мен трябва да има и желание от страна на алкохолика в случая за това да се направи някаква промяна. Тоест предложението е, когато човек е трезвен, тогава да отиде социален работник пред него. Какъв би бил механизма това да се случи? Ами, може би да не е вечерта. Ага. Не, тук може би механизма би бил да има, както говорихме по-рано, ако полицаите забелязват, или не само полицаите, включително и съседите, да има някакъв вид хотлайн, евентуално за някаква институция, която да отиде в по нормално време, съответно да види човека. Може би не директно да отидат при него първо face-to-face, ами може би да се свържат с него и съответно да го попитат. И пак точно това, което и хората преди мен казаха, да не се... И давам микрофона там, виждам, че има един човек. Може би най-важното е наистина да подходим не от призмата на човека има проблем, ами по-скоро как можем да го чуем и да му помогнем. Чух идеята за хотлайн. Всъщност някой от вас знае ли за съществуването на такъв хотлайн, който да помага на хора в такова положение? Да, за насилие истината е, че съществува, но точно такъв за ментално здраве на национално ниво не съществува. Няма къде да се обадим. Има, разбира се, различни организации, сдружения и фондации, които помагат, но държавата не прави нищо. Някой там имаше нещо, Дени, или? Да, там, добре. Зад Илян видях първо. Интеграция. Сходен проблем. Не, мерси. Имат сходен проблем, тъй като един иска да бъде чут, други иска да бъде разбран. И в една такава ситуация, може би тези двама души, когато той е трезвен и когато тя до някъде се е наспала, биха могли да си съдействат, но пак трябва това да бъде координирано от друг, който е наясно какво се случва. По какъв начин те биха могли да си съдействат? Ами двамата имат обща потребност да разговарят, да бъдат чути, видяни и разбрани. Тоест да си говорят един с друг? Биха могли. Добре. И, на принципа на трудотерапията биха могли да бъдат вкарани в нещо като полезен труд, например. Добре. Биха могли. Това звучи смешно, обаче хората, когато ето един алкохолик в повечето случаи не може да работи. Той реално е един несъществуващ човек. Той освен да пие, друго не може да прави. И ако в една такава ситуация бъде интегриран в това да прави нещо и да помага на някой, да се чувства адекватен и да вижда, че хората го виждат и го забелязват, той може да излезе от тази ситуация. Тоест може би някаква опция за доброволческа дейност? То пак няма да е много доброволческо. Тези неща на сила не стават. Да, Илян първо видях. Благодаря. Аз само искам да направя кратко уточнение, че откровено смятах, че като социален работник ще дойда след 9 часа сутринта, а не вечерно време, примерно в 11 да се разходвам, защото предполагам, че и социалните работници първо имат регламентирано работно време и семейство и така нататък. И съответно моята идея като социален работник, и аз това го включих в своето въведение на идеята, бе да отида в някакъв момент от цикъла, защото това е циклично, в който се очаква той да е трезвен. Тоест, дали ще е в рамките на работния ден, с ясното съзнание, че може и да не открие човека на адреса, или човека на адреса да е в такова състояние, че не може да дойде до вратата да ми отвори и отговори, но все пак в дневна фаза да го изиграя. И съответно ще я предложа евентуално в дневна фаза да го изиграя, но само ако има желание. Супер. А какъв би бил механизма един социален работник да знае къде, кога и кой да потърси? Ами при положение, че малко аз работех с презумпцията и обясних на героя, че
е имал обаждания до полицията, по служебен път да стигне тази информация до оправомощения орган, който да изпраща, нали, такива работници за такива казуси. Тоест, аз горе-долу по такъв начин си го представям, защото е ясно кой е човекът, ясно е къде е мястото, кой апартамент, в кой вход, в кой блок, в кой град. И комбинирайки тези двете, да се направи опит така да се отиде до човека в точно, нали, обърнато време един вид. Тоест така, както аз го разбирам, е да има някакъв координационен механизъм между тези социални работници и полицията, които да могат да си предават информация едни на други, така че социалните работници да знаят за такива случаи с проблеми с менталното здраве и да може да реагират. Ами, стига да са оправомощени и стига да има регламентиран начин за точно този трансфер на лични данни, защото в край на краищата това са чувствителни лични данни, които или може да се злоупотребява с тях в даден момент, ако няма регламентиран достъп до такива данни, или пък може да... Извинявам се, забравих си мисълта, но общо взето точно такъв механизъм да има и с нужните защити, които все още не съм ги измислил какви да са. Добре, благодаря. Там видях и след това тук. Да. Полицията, нали, е сезирана и е дошла да види за какво става въпрос. Да, благодаря. Хубаво е да не се... Защото ние приемаме, че полицията означава наказание след това за човека, нали, който е нарушил някакви правила. Добре, според мен, първо да има, нали, да бъде от полицията сезиран лекар, който да установи точно какъв е проблема на човека и след това, нали, да му се предложи, но не така той ако реши, а просто тъй като е нарушил все пак закона, примерно да е задължен да посети 5 сесии, да речем на психолог или да посети лекар или в клиника, зависи какво е състоянието на човека, но а не да се приема като, нали, след като е сезирана полиция, трябва да има наказание за този човек и така нататък. Просто държавните органи са за това, да може ние да живеем по-добре, да се чувстваме по-добре. Така че протокола, според мен, в такива ситуации трябва да е такъв. Също и за момичето, което, нали, беше по същия начин, нали, може би личният лекар в този случай, тъй като тя каза, че, нали, все пак те също трябва да имат някакъв протокол, който да насочат такъв тип проблеми. Аз го казвам от гледна точка на това, че аз съм доброволец на гореща телефонна линия за пострадали от насилие към Анимус и тъй като няма линия, на която хора с психични проблеми да се обръщат, нашата линия е безплатна, нали, картинката е много страшна и е такава. Близките, тъй като са много изплашени, ако имат такива близки хората в тази ситуация, ги ограничават максимално, но им остават примерно телефон, на който те да им се обаждат, нали, те да нямат импулси да звънат, но нашия телефон е безплатен и трябва да ви кажа, че пролет и есен е нещо ужасно. В смисъл, ние не можем да помогнем. Няма как с един разговор да помогнеш на човек с психични проблеми. Единствено, нали, което може да направим е да го насочим към лекар, но хората, които са в криза, нали, те не смятат, че са болни. И нещата са доста... за мен в България са много зле в това отношение. Така че, нали, хубаво е наистина, когато се сезира полиция, когато има такива неща, хората да бъдат пренасочвани към най-доброто за тях и това ще е най-добро и за съседи. Освен това не се спомена родителите, близките на тези хора. Съседите също, нали, в България всички се познаваме, както се казва. Добре е, нали, да се опитат да се свържат с близки, да говорят с тях, да видят, нали, могат ли общо, как да кажа, те да им разкажат повече за този човек, да го подкрепят, да помогнат. Но това мисля. Благодаря. Вие бяхте? Има още санкции за тях. И това да кажа, че аз се сещам за този... За кварталния. За кварталния, да. Добре. Вие? И след това видях натам.
Аз първо наистина много съм съгласен с думите на Илиян, май беше, който беше на сцената. На сила хубост не става. А това с полицията съм го виждал от първо лице, че за жалост играе по-скоро негативна роля, защото в блока, който аз съм живяла, сме имали съседи, двама, които злоупотребяваха с алкохола. И когато се стигнеше до полиция, особено един от тях почва нарочно да пие. А сега ще видите вие, като ще ми викате полиция, да видите колко по-зле може да стане. За мен, аз съм съгласна много път с дамата зад мен, защото семейната среда е много важна. И аз мога да го кажа от първо лице, защото майка ми, за жалост, имаше много сериозни проблеми с алкохола. И мога да кажа, че тя беше сляпа за държанието си. Държанието, за жалост, няма да влизам в подробности. Почвам да трепери гласа, защото съм го преживяла от първо лице. Смисъл грозно. Тя не го осъзнаваше на моменти. Дори към мен, най-близкото и същество, към което трябва да има най-голяма обич. И аз мога да кажа, че аз я извадих от тази ситуация, защото тя ми го е казвала след това. Минавала е терапия, стигало се до полиция от съседи, стигало се до институции. Разбира се, институциите отразвиха, оплашиха в един момент, накараха да осъзнае какво се случва, но аз бях този, който е отразви по най-добрия начин, въпреки че тя в много голям период от години беше сляпа за действията си, но аз говорих с нея, говорих. Разбира се, имаше един период, в който се отдалечих от нея и това най-много я оплаши. В интерес на истината. Затова смятам, че семейната среда е един от най-ключовите фактори, които могат да помогнат на този етап. Разбира се и съседите, защото това събрание за мен е един... Аз го приемам като съд. В смисъл, защото това момиче искаше да помогне, другото момиче пак имаше някаква емпатия, защото тя има проблеми, но нормално от срещния човек. В смисъл, майка ми, аз разсъждавам спрямо нея. Тя се чувстваше като нападната, когато в хода се събираше, когато искаше да й каже, нали, не всички бяха, даже всички бяха позитивни към нея, но тя пак го усещаше като негативна реакция, като нападната, като поставена натясно. Така че смятам, че е много важна семейната среда. Съседите също биха помогнали, институциите също биха помогнали. Затова тези фактори трябва да се взаимодействат. Не трябва да се отрича нито едното, нито другото, но трябва поетапно. Всичко накуп няма как да стане. Процесът е много дълъг, мъчителен, но не е невъзможен. Винаги има светлина. Стига да вярваме в нея. Благодаря, най-вече благодаря за личното споделяне. Отпред имаше едно предложение. Извинявай, отзад някъде има човек, който от много време вдига ръка. Между другото, бих поканила и хората, които седят най-отзад, да дойдете по-напред, тъй като аз не виждам заради осветлението, така че повечето от вас ги виждам отпред. Това, което аз исках да кажа по-рано е относно механизма за това социалният работник да може да се свърже с човека, който има проблема с алкохола, в момент, в който да не е пиян или неадекватен или нещо такова. И се чудя дали някакъв добър вариант за това не е някакъв вид призовка, примерно, в който, да кажем, ако полицията няколко пъти отиде при човека и види, че е пиян, в някакъв момент да се задвижи някакъв механизъм, където вместо социалния работник просто да отиде там и да говори с него на място, той да се наложи да отиде, примерно, в офиса на социалния работник и да проведат там някакъв разговор в някаква сигурна среда. И отделно, нали, по-рано някой спомена, че институцията може да подейства отрезвяващо на такъв човек. И нали, целта не е да се сплаши или нещо такова, но по-скоро да... Нали, най-малкото, като знае, че ще отиде в офиса на социалния работник, няма да отиде пиян или нещо такова, поне ще се постарае да отиде трезвен и да могат да проведат някакъв адекватен разговор. Тоест да бъде задължително също да отиде и да направи това посещение. Да, или примерно да има, да кажем, някакво наказание, ако не отиде, глоба, примерно, или не знам. Благодаря. Тони, имам още една молба. Може ли хората, които са най-отзад, ако искате да вземете участие, просто да се преместите по-напред? Добре. Така, имаше първо видях тук, след това там и после горе. Аз мисля, че се чуваме дори. Той ще пристигне. Добре, абсолютно. На мен ми се иска да видя, ако
всички са окей. Дали можем да приобщим Иван, например, пичагата, да има някакъв проблем, нужда от помощ и да видим малко по-различно лице, защото и аз съм съгласна с дамата за интеграция, че е добре да ги приобщим по някакъв начин. Примерно да видим ситуация, в която той може да покаже и различно лице. Или става някакъв пожар и той се включва адекватно наистина, или примерно пичагата трябва нещо да мести и той се включва с помощ, за да видим как евентуално може да се види и някаква негова по-добра страна. Поне на мен това ми се иска да видя преди институциите. Не знам дали би било прието като предложение. Аз искам да попитам първо останалата част от публиката, бихте ли искали да видите такъв вариант преди да го изпробваме? По-скоро не защо. Всичко е добре дошло, разбира се, като отговор, така че защо не също е валиден въпрос, да? Как се интегрира такъв човек? Тоест, дамата даде примери, помощ при местене, пожар и така нататък. Това означава, че те самите са в някакво състояние, което да съдействат и да бъдат интегрирани. Което не винаги е гаранция. Първо... Ако е пиян, застрашаваш неговото здраве, защото може да изгуби баланс, да му падне леглото върху кръка. Как така не става за нищо? Човек е... Тоест, едното предложение е да видим един друг вариант, в който този човек да може да произведи своите качества. Тук също има няколко предложения. Аз предлагам да ги обсъдим и след това да видим какво можем да разгледаме. Да. Според мен защо не работи? Защото всеки има много различен проблем и според мен ще е по-добре да се решат индивидуално по различен канал. И моето предложение за решаването на проблема на Иван е домоуправителя да му предложи от личен опит група за взаимопомощ, където се събират хора, които изпадат в алкохолизъм при проблеми, когато срещат трудности в живота си. И си мисля, че е по-добре да се опита първо да се срещне с хора, които са на неговото ниво, не с някой, който знае повече от него и не преживява този проблем, ами някой, който наистина скоро го е преживял или в момента го преживява и си мисля, че ще е много добра идея, ако домоуправител също така покаже, че и той е имал подобен проблем и това му е помогнало. Добре, второто предложение, да, тук и после отзад имаше също. Само някой беше споменал данни и реших да отворя. За жалост не е много ново, но УНИЦЕФ в България имат едно изследване 2020. Всъщност казва, че негативните емоционални преживявания, най-често тревожност или срам, 63% това се случва. И другия проблем, който срещаме е, че 20% от хората не знаят къде да потърсят помощ. Тоест, според мен, ако мога да направя просто едно кратко съмари, проблема с Иван, който виждаме, избива на алкохолизъм, но той има дълбоки други проблеми. Тоест, алкохолизма е едно от следствията, които може да имаме на проблеми с менталното здраве. Според мен може да ни е по-полезно да не мислим само върху изразяването чрез алкохолизъм, ами може да е изразяване чрез алиенация и може би едно от най-силните неща, които ми направиха впечатление, наистина от тази вечер, слушайки вас, първо, дали в случая Иван със социален работник може би няма да иска веднага да говори с него face-to-face, т.е. ако има хотлайн. Второ, ако Иван не иска да потърси този хотлайн, много мъдро някой от публиката каза, имаме ли намеса на родители, т.е. тук може би въпросът е дали има как, освен да има институция, която да е хотлайн, ако Иван не се обърне към нея, има ли как дали родител близък домоуправител да се обърне. И другото, което е много интересно, може би не в случая за алкохолизма, защото има такива кръгове за алкохолизъм направени вече, но може би за хора с подобни вътрешни негативни нива на, вътрешни, примерно депресия, ако могат да се съберат и заедно да споделят какво им пречи. Добре, благодаря. Ина също имаше предложение отзад от известно време. Мерси. Аз също в тази посока тръгвам, като виждам проблема
Нали, пак не в алкохола, в вътрешната невъзможност за свързване и тази изолация, която се случва. И всички тези опити за външна интеракция само правят на нещата по-зле по някакъв начин, защото като отвътре има невъзможност за свързване, е много трудно да се намери подход отвън да се свържиш. Всъщност аз имам доста опит с изолацията и ми хрумна, че има хотлайн за mental health на Single Step. Той не е хотлайн, а е hot chat. И аз съм го ползвала и супер много ми помогна. Да, на Single Step, ако не се лъжа, работи вечер от 8 до 11. И какво съм забелязала при мен е, че това беше най-лесния, може би единствения начин, по някакъв начин да се свържа с нещо, защото чата е много по... Ако не можеш да се свържиш, чата е най-лесният начин да се свържиш. И малко се изгубих. Поинта ми беше това със свързването. Беше да. Супер, благодаря. Тук също имаше един глас от известно време. Наистина, да, има организации, които подкрепят по такъв начин с хотлайн. Аз ще се върна малко назад. Имаше една жена, която коментираше за институциите, но ще започна с нещо, което в самото начало на представлението казахте. И това е, че помощта започва най-вече от самите нас и самата промяна. Ако един човек сам не желая да се промени, каквото и да правят останалите, не е възможно да се случи, поне не в началото. Сам по себе си полицая може само да констатира някаква ситуация в определен момент. Социалният работник, ако бъде повикан, той първо няма да може да дойде в вечерно време, когато се случват обикновено ситуациите и няма да може да направи нищо. За мен по-скоро е важно най-напред да се направи някакъв от рода на кризисните центрове, в които да има различен вид помощ, която да включва специалисти, медици, които са запознати много дълбоко с проблематиката не само на алкохолиците, въобще с менталното здраве, защото ситуациите в нашата страна са много и най-различни. Начина на лечение на различните хора, психолози, психиатри и разбира се социални работници. И когато това е направено предварително и възникне някаква такава ситуация и хората реагират в определен момент, без значение дали е в жилищен блок или в някаква лична семейна среда, да могат да бъдат спокойни, че тази институция, този център ще реагира адекватно и ще се стигне до помощта. Но това няма да се случи, ако самия човек не желае да бъде подкрепен. Тоест кризисен център, който работи с необходимите специалисти, които могат да консултират, когато човекът пожелае и те наистина трябва да работят в екип. Не може сам по себе си само медицинското лице или социалния работник или психолога да извърши лечението, защото тук става въпрос за лечение. Благодаря. Да, вие? Героя на Иван. Героя на Иван, понеже е по-шумен и цялото внимание се съсредоточи към него и някак се игнорира проблема на Мария. Беше споменато от някого в началото и в подкрепа на госпожата преди мен искам да кажа, че тези центрове биха помогнали на хора като Мария, които вече са търсили някаква помощ, осъзнават, че имат проблем и искат да го решат, но пак се чувстват неразбрани и остават с усещането, че лекарите само са претупали нейния проблем, без да са и обърнали необходимото внимание. Как може да се подсигурим, че това нещо няма да се случи пред един такъв човек като Мария? Там отзад виждам идея. Аз искам да кажа, че този човек, Иван, който изразява себе си по този начин, той е стигнал много близко до границата на своята психика и
е много близко до момента, в който може да мине от другата страна, така че той не е опитно зайче. Дайте сега да пробваме, нали, това, сега той да поговори с него, може да стане нещо, нали, или пък нещо друго. Затова трябва наистина да бъде насочен към специалист, защото той вече, нали, след като не се държи адекватно, нещата малко са излезли от контрол и ситуацията е сериозна. И за това не бива, нали, такъв тип експерименти да се прави, защото всяко нещо може да отключи нещо друго. Нали, човек има добра мотивация да го направи, иска да поговори с него, или, нали, но това по-скоро в един момент може да ескалира ситуацията и нещата, ето както спомена дамата за майка и, нали, хората се събират, защото, нали, там в хода искат да вземат решение. Затова, нали, в такива ситуации, според мен, трябва да се насочи към добър специалист и то веднага и да се вземат адекватни мерки. Това с кризисния център е много добре, но доста е трудно да се правят такива неща в България, така че, нали, аз съм скептична в това отношение, че ще стане бързо и лесно. Идеята на законодателния театър, скъпа публика, е ние да предложим решения, които все още не съществуват, и да намерим начин те да станат реалност. Така че благодаря за всички идеи. Според мен бихме могли да пробваме и да видим какво ще стане. Видях там има Илян идея. Благодаря. В такъв случай, скъпа публика, бихте ли искали да видите, понеже чувам отново, че се връща варианта, в който социалният работник посещава Иван, когато той е трезвен? Добре, защо? Да, вие? А вие искате? Аха. Добре. Какво ви спира, скъпа публика, да изпробваме това решение? Аха, добре. Не живее в България и там, където живее, има такъв тип телефон, което на няколко пъти и помага да не стига до спешното отделение, защото когато стигне там и правят прегледите и казват съответно работа с психолог, терапевт, както тя си работи върху това нещо. Има случаи, когато кара кола да вземе паника и да не може да се пребере до вкъщи. И всичките тези разговори с хора по телефона говорят конкретно за нея. По същия начин Иван, по същия начин и Мария. Нали? Единият е затворен, другия го изкарва навънка, другия е абсолютно затворен и никой може да не знае какво се случва в него. И в един момент да се прочете и да съобщат неприятна новина, защото е станала сензация. По някакъв начин хората, които имат някакво ментално, не бих използвала заболяване, а имат период в живота си,
в който те ментално не могат да се справят сами. Независимо дали е алкохол, независимо дали е каквито и да било зависимости. Когато човек знае, че може да се обади на някой, който да го изслуша, защото не е необходимо и отсреща да му дават съвети. Необходимо е просто някой да го изслуша, който няма да го съди, който няма да му казва точно ти направи това или не направи това. И когато се появи това доверие отсреща, за да може да контролира този страх, това притеснение, този изблик, изпадане сам в себе си, да може да се тръгнат постепенно към някакви крачки, за да може човека да осмисли и да приеме, че той не е сам и че има кой да го изслуша. За това нещо да има много повече популяризиране и говорене в различните медии и че това не е заболяване, а че това е временно стопиране, изкривяване по някакъв начин на дадения човек, че не желая да живее в тази реалност. И той не може да приеме тази реалност, в която живее. И да бъде осъден като болен, или да трябва да взима медикаменти, или съседите да викат полиция, или някой друг нещо да трябва да прави с този човек. И за всякъде е много индивидуално, но според мен това реално помага. И може да е част от предложенията за стигане до терапевта. То наистина е тема табу и изисква Благодаря. много, за да стигнем до някъде. Да, благодаря за предложението. Тук видях, че вдигате ръка. Мгм. Здравна каса се предлагат безплатни консултации. Това би било един такъв проектозакон, който може да бъде предложен, защото за Бога в 21 век сме, нали, живеем в Европа и това нещо трябва да се случи в България. Дори преди малко отворих сайт, в който видях, че дори в Индия са започнали да правят подобна промяна. И е хубаво и тук, защото ако хората потърсят помощ на линията, могат да бъдат насочени, ако има такава опция в България, да им бъде предложена поне една консултация. И оттам, нали, те да видят, че могат да се доверят и да започне да се случва процеса на промяната в човека. Да, благодаря. Чух две предложения от... Извинявайте, ще взема думата. Извинявам се за това, че вдигате ръка. Като Добре. Не е смисъл. Аз наистина не се вижда кой пръв вдига и кой втори, но просто се скачих с услугите, терапевтичните и психологичните, защото наистина в чужбина те са подкрепени от здравната каса, което е много полезно. Иначе хората при нас идват и си плащат. А когато човек не осъзнава за проблема си, не иска да ходи. Това са така наречените недоброволни клиенти. Може, някой каза отзад, той, нали, не е здрав. Това е и болест, разберете, в един момент, когато болестта е от доста време, тя може да е наследствена, но това си е заболяване. Ако не, ако е нещо временно, да, човек може да прибегне до субстанции, до алкохол, но подкрепата от здравната каса е, също го предлагам, защото тук колегата преобщих се и се скачих и затова иззех думата. Да, благодаря. Това, което чух от вас там е също така информационна кампания. Това, което чух от вас е наистина здравната каса да подкрепя чрез различни услуги. Вие? Ина. Аз ще се върна малко назад за въпрос, който пита как може да се... Свързано е с това, което говорим в момента, просто съвсем леко ще се върна. Как може да се предотврати това, което се е случило с Мария. Аз мисля, че е доста важно, говорейки за някакви регламентирания на някакви закони, да се насочим към медицинската част и да се изключи цялото това нещо с лекарствата за ментално здраве, защото това за мен си е чисто насилие и според мен този подход би трябвало сега не напълно да се изключи, но
забавих Не си. може да се изключи. Ако е психоза, не може. Той би било добре да има лекарство. За това се губите. Но всъщност исках само да споделя и това за медиите, което някой предложи, тъй като мисля, че доста от нас се съгласяваме с това, че промяната отвътре започва, но как да започне промяна отвътре, ако ти нямаш информация, и само се въртиш в своята си глава. Това за медиите да се показва там вместо каквото и се показва, да се говори за това, че това не е болест, че всичките тия хубави неща в медиите ще е много, много силно. И последно, което искам да кажа, има две, които аз съм използвала безплатни психологически подкрепи. Едното Кабинет БГ предлагат 3 безплатни, One Click Away предлагат 5 безплатни сесии, така че го има това. Не е лесно да се намери. Да, благодаря. Тук имаше предложение. В интерес на истината, между другото, Кабинет БГ предлагат 3 безплатни консултации, но те са в София. Възможно е. Да. Само бих казал да обърнем внимание на голям проблем всъщност, който виждаме при Мария и според мен това, което споменахте за социалния работник би било по-релевантно при Мария, която има, как кажа, може би малко по-голямо вътрешно желание, но това е първо срама, който човека вътрешно изпитва и както видяхме, не си спомням, високото момче с плитката, той по много добър начин изразява българската мачо култура, нали? В смисъл, ако погледнем, според мен проблема се корени на едно ниво и в образователната ни система. За разлика от много други страни, в България няма фокус върху вътрешното ментално здраве, върху това как човек се чувства. Факт е, че учим някакви, как кажа, имам, но фокуса не е достатъчно голям. Тоест, според мен, едно от нещата в момента, ние сме се фокусирали само върху това как вече да работим с човека, който има съответно някакъв проблем. Ако искаме наистина да го решим, трябва да започнем да мислим и превентивно, как изобщо да не се стига до такива нещата. Просто бих искал да спомена, че тук може да се помисли образователна система след някакво съзнателно ниво. Би било полезно някаква кампания, в която наистина човек, някой да излезе и да каже, не е срамно да ходиш на психолог, защото може би това е един от най-големите проблеми в България, може би от мъжка гледна точка, нали? Това, че все едно ти си трябва да се справиш сам с проблемите си, не дей да търсиш чужда подкрепа. Просто иска да говоря за образованието, това е. Да, благодаря. Да. Вие? По какъв начин би изглеждало това? Не знам, пак може би с някакви законодателни проблеми или с консултации, за да могат те по някакъв начин да помогнат да стигнат зависими психично болните до желанието да се лекуват и да получат консултации. Тоест, аз го разбирам като консултации, включително и за близките на болните. Точно така, те също да може да получат подкрепа. Да. Защото това са хората, които търпят последствията най-много от всички и те най-добре биха могли да подкрепят, да се стигне до решението да помислят за себе си. Благодаря. Отзад имаше някой, който не успя да се изкаже също. Аз от известно време се опитвам да кажа нещо, което всъщност вече беше споменато, за това, че ние не трябва да реагираме, да сме реактивни на проблема, ами да се опитаме да го предотвратим. И един от проблемите най-често е в какво семейство е израсъл човека и след това как се държи, как се оформил. И според мен в училище липсват такива уроци или просто занимания за това как да възпитаваш децата. Какво е правилно, как да постъпваш, когато имат проблеми. И това е едно от нещата, които биха могли да променят нещата, така че да не се стига до там, да има алкохолици, да има хора, които са депресирани, да
Другото, което е наистина интересно е, че е хубаво да има, както се спомена, да има такива горещи линии, да има с кой да си поговориш в момента, в който ти е тежко, и всъщност това трябва наистина да стане някакъв навик на хората да се обажат и да не е срамно, както се казвам, и да е нормално. В смисъл да имаш достъп до такава помощ, така че да не стигаш изобщо до този момент, в който трябва да се вика полиция. Да, благодаря. Там видях, че вдигат ръка. Да, аз си записах някои неща. Това, което исках да кажа, понеже няколко човека, може би само двама, но няма значение, споменаха за родителите, за семейната среда. Аз не можа да разбера на дамата идеята. Тоест, вашата идея е нас да ни учат в училище как да бъдем добри родители. А може да попитам какво се случва с хората, които не желаят да бъдат родители? В смисъл, ние трябва ли да ги учим тези неща в училище? Да, но както и да е. Също за родителската среда, това, което исках да кажа, много често родителите ги няма. Възможно е родителите да са причината за това детето да стигне до там, че да употребява някакви субстанции. Нещо, което не се каза, или поне което аз не чух. Иван може да пие, обаче за мен Иван е образ събирателен на зависимостите. Съответно не се говори за наркотична зависимост, не се говори за хазартна зависимост, което е... Тя няма някакво физическо измерение. Ти не можеш да разбереш, че този човек има някаква хазартна зависимост, а рекламата на хазарт е много голям проблем. Лечение на наркозависими няма. Мисля, че в момента само единствено Розовата къща се занимава с това. Те са неправителствена организация. И това, което аз исках да кажа за психичното здраве, много често дори да вкарат такива хора за принудително лечение в психиатрии, психиатрите ни са под всякаква критика. Там абсолютно нищо няма да направят за тях и най-лошото е, че ние нямаме подкрепа след като се излезе от институцията, т.е. ти дори да преминеш през това лечение, дори да излезеш и да си кажеш, окей, няма проблем, в първия момент, в който ти срещнеш някаква по-голяма трудност в живота си, ще се обърнеш отново към тия субстанции и ще релапснеш и ние нямаме подкрепа и за след излизане. Така че според мен това е много ключово. Първо някаква реформа в психиатриите и второ да има подкрепа за хора с зависимости или психични проблеми след като напуснат психиатрията. Тоест продължаващо лечение по някакъв начин. Да, благодаря. Добре. Съгласен съм за превенцията, че най-добрият начин да се редуцира проявата на проблеми е да се предприемат мерки за превенция. Относно образованието, имаме цял философски цикъл, и поне това бях в гимназията, да имаше това нещо. Поредица от предмети, които бяха етика и право, психология и логика, в които може именно точно на такива да се наблегне точно на търсенето на помощта, освен на изучаване на такива предмети. За съжаление, поне аз бях ученик, малко с насреща и с несериозно се гледаше тези предмети, но относно къде може да се съдържа допълнителна информация, това е много място за подрастващите и следващото поколение. Относно за социалния работник, това, което аз представям, е това да е обучен човек, подготвен, който да служи за термините триажиране на английски, не знам дали от английски произлиза, общо взето да установи със своята подготовка и обучение какъв е проблемът и как най-добре може да се помогне на този човек, като отново аз акцентирам върху това да бъде поканен човек, да му се представят възможности, какво трябва да се направи, за да го има този доброволен характер. И за това предлагам това със социалния работник, именно защото такъв подготвен човек би имал по-забогатено познание, по-богато познание относно дали неправителствени организации, които биха могли да съдействат, дали държавни институции, които биха могли за конкретния казус да помогнат. Тоест да се изградят, ако щете, дори процедури, по които пътеки, по които да работника само преценява, че този човек има този проблем, от това, което знам, от това, с което съм подготвен и обучен, това мога да му предложа. И по този начин пак да има такъв координационен механизъм с дали ще е лечебни заведения, дали ще е с психолози,
психиатри също при нужда, но това след евалуация и така. Благодаря. Чудесно, благодаря. Скъпа публика, дали бихте искали да видите един вариант, в който идва социален работник и предоставя различните опции на човека? Добре, т.е. предложението е да го изпробваме на Мария. Как ви се струва? Добре, как ви се струва идеята с хотлайна? Добре, дали... Как би изглеждало това? Мария си седи вкъщи и... Добре. Да, чуваме това предложение и можем да го изпробваме, да. Аз искам само да вметна, понеже съм активист за ментално здраве, че една от най-честите причини всъщност за зависимости е липсата на реален физически контакт, face-to-face с хора. Много е хубаво, аз също съм работила на хотлайн, да, хората се разкриват, да, има анонимност, не отричам ползите, но най-важното нещо е човешкия контакт. Някои хормони в мозъка се активират именно тогава и просто призива ми едно напомняне, едно съобщение към всички вас. Аз много често си говоря с хора по улиците, без да правя съдържание за TikTok или нещо такова. И няколко пъти ми се е случвало да чуя истории на хора с самоубийствени мисли и да окажа подкрепа. Най-важното, ние всички тук сме осъзнати хора, да повдигаме разговори, нищо, че не сме специалисти и да акцентираме на това, да комуникираме с други човешки същества. Благодаря. Вие как се казвате? Да. Марина Радославова се казвам. Имам психологическо образование, но съм психолог, но съм mental health активист и точно за живот без никакви зависимости, psychological empowerment, autonomy и именно наистина много е важен човешкия фактор. Просто много изследвам в последните години след пандемията основен фактор и благодаря на човека, който повдигна темата за мъжкото ментално здраве. Табуто е огромно и след пандемията именно зависимостта от порното и социалните мрежи са основна причина за почти всички issues, които всяка година са изключително плашещи и все по-нарастващи като брой. Така че нека просто говорим като хора преди всичко друго. Марина, дали бихте искали да изпробвате това на сцената? Да си поговорите. Да, благодаря. Аплодисменти за Марина. И ще кажа защо искам, защото преди една седмица във влака, съвсем случайно с напълно непознат човек си говорих час и половина, който беше в депресия. Благодарим. Той ще ви трябва за сцената. Марина, с кой персонаж бихте искали да се смените? Айде да съм емпатичната или случайна. Аз съм на магазина и той примерно отива за бира и случайно се среща. Като все пак сме в контекста на дома, в който се намират. Ние сме в жилище. На входа сме. На добре, входа, айде емпатичното момиче ще бъда. Тоест, добре. Ситуацията, т.е. е същата, общото събрание, така ли? Събранието или... Както вие кажете. Кога ви е най-удобно да започнете разговора? И съответно дали с Иван или с Мария. Да помисля. Абсолютно. Дали да е всъщност емпатичното момиче или момичето с депресия, защото тя вече е минала по този път. Както решите. Да, мисля. Може да посетите и двамата, разбира се, да е проблем. Нека да е след събранието. След събранието, събранието е приключило. Да, и те се качват, примерно, и са двамата в асансьора. Тоест, вие и аз Иван. И Иван сме в асансьора. Добре. Супер, благодаря.
Благодарим. Актьори на позиция и начало. Как си, Иване, след всичко това? Как да съм? Окей. Дишаш ли? Усещам те напрегнат сякаш. Да, напрегнат съм. Какво? Живота не е лесен. Така е. Имаш ли нужда да кажеш какво те напряга най-много? Не виждам смисъл. В нищо. А какво е за тебе смисъла? Какво е смисъл? Знам ли? Да знам защо живея. Примерно. Е така. И какъв отговор си даваш? Не, аз не искам да се самоубивам. Ама... Еднообразието. Еднообразието ти тежи. Дори да не се самоубия. И сега, ако имаш шанс, какво би направил? Нещо различно. Да ти разнообрази живота. Помисли. Затвори си очите и помисли какво би направил. Дишай, човек, ти не дишаш. Бих искал да имам някой близък човек. Как усещаш близостта? Къде живее в тялото ти? Зато даже... Тялото, къде искаш? Не мога да ти отговоря на този въпрос, смисъл не знам. Ама не, аз не искам гадже само. Аз искам близък човек просто. Не е нужно. Добре, Ама къде? то всичко Как си е усещаш? свързано. Къде усещам? Не разбирам. Липсва ти нежност? Да. От колко време си без гадже? От... Не, идва ми тумач, не мога. Спокойно. Някой ни викна надолу. Да, има още време да пътуваме. Да. Благодарим. Аплодисменти за Марина. Благодарим. Да, химикалката. Да, благодаря на Марина. Може да се върнете обратно. Един малко по-различен вариант, в който ние се срещаме с хората и си говорим с тях открито за проблемите, които имат. Тази вечер чухме от вас много предложения, скъпа публика. Дали в отношенията на хората или на ниво институции, законодателно ниво. Истината е, че това е много дълъг процес, особено когато е една тема табу. И аз мога да ви кажа, че това беше, може би, едно от най-трудните събития да достигнат до хората. Защо? Защото хората виждат, че нещо се рекламира с менталното здраве и си казват, аз нямам проблеми или пък не, защо ще се изложа, когато дойда. Така че бих искала да благодаря първо на вас, че сте тук и отделяте своята петък вечер, за да си говорите с напълно непознати и да гледате представления и да давате реални предложения, които да могат да бъдат имплементирани на законодателно ниво. Така че едно голямо браво на всички от вас и на хората, които се осмелиха да се качат на сцената, макар че може би някои от вас никога не са били на сцена, и да изпробват реални предложения. Така че, скъпа публика, искам да дам аплодисменти за вас на първо място. Този проект се казва Сцени за смисъл и води една такава идея ние да говорим за трудни теми и да създадем гражданско участие у хората. Тоест, те да искат да дават идеи, да искат да говорят. И самия факт, че ние сме се събрали тук и си говорим, вече е достатъчен. Тоест, както самият Аугусто Блау, който създава законодателния театър, казва,
ние може би да не правим реална промяна тук сега, но ние репетираме за нея. Тоест следващия път, когато видим нещо такова, ние ще имаме малко повече идеи и може би малко повече хъс, за да действаме. Ние сме Сдружение Креатосфера, създаваме различни събития, обучения и обмени на тема събразитие чрез изкуство. Някои от вас може да са ни чували, някои от вас се сблъскват с нас за първи път. Аз бих ви поканила да последвате това, което правим, а тези представления да се превърнат в нещо регулярно. Това, което виждате днес, е последното ни за сезона. Ние вече в България направихме 3 такива публични представления, едното в Шумен и 2 в София. Още веднъж ви благодаря, че сте тук, а сега, може би това, което и вие се вълнувате да чуете, на сцената бих поканила Мария Христова, която да прочете предложенията, които вие дадохте тази вечер. Добър вечер и от мен. Аз също ви благодаря, че бяхте толкова активни и толкова при сърце вземате темата за психичното здраве. Преди да премина към обобщение на предложенията, които дадохте, искам само да направя отметка, че превенцията и лечението на психичното здраве е поставено в фокуса на вниманието както на национално ниво, така и на ниво на Европейски съюз между държавите членки, защото всички проучвания в последно време показват нарастване на предизвикателствата, свързани с психичното здраве и нарастване на хората, които имат проблеми, свързани с психичното здраве. Подготвяйки днешния законодателен театър с колегите, разгледахме националната стратегия за психично здраве, която е приета в нашата страна през 2021 година. И ще искам съвсем набързо да ви кажа предизвикателствата, които са установени на национално ниво във връзка с превенцията и лечението на психичното здраве, за да може да видите как всички ваши предложения, които днес направихте и които ние обобщихме, попадат и са свързани с някои от тези проблеми на национално ниво. Това са липсата на единна информационна система в здравеопазването и условия за интегрирани грижи. Липсва публичен регистър на утвърдени квалифицирани специалисти, оказващи психично-здравна и психотерапевтична помощ, включително на деца и юноши. За здравеопазване държавата отделя до 5% от брутния вътрешен продукт, от които едва 2% е бюджетът за психично здравеопазване, изключват се социалните и резидентни услуги. Липса на унифициран и устойчив регламент за финансиране. Отделенията към болниците се финансират чрез субсидиране, което представлява тежест за управлението на съответното лечебно заведение. Ограничава се възможностите за разкриване на места за лечение в общността. Липсва на стандарт за устойностяване на специализираните дейности, включително комплексна психодиагностична оценка и психотерапия. Липса на дейности по превенция на психични разстройства сред децата, ранна идентификация и интервенция по проблеми в най-ранна детска възраст. Липса на договори с Националната здравноосигурителна каса за високо специализирани дейности. Затруднен достъп до психиатрични услуги в условията на спешност поради усложнена нормативна процедура. Няма финансиране за дългосрочно недоброволно лечение. Това са предизвикателствата пред националната здравна система, а ето сега предложенията, които вие направихте днес. Днес установихте, че липсва индивидуализиран подход при разрешаване на проблемите, свързани с психичното здраве. И днес предложихте изграждане на структури и социални центрове, които да осъществяват взаимодействие с хората с психични проблеми. В тези структури желаящите да могат да се срещат с специалисти в безопасна среда, които да могат да ги препращат към специализирана помощ, групова терапия и дневни центрове. Да могат да се срещат с лица с проблеми, на които да могат да помогнат, да поискат и да потърсят помощ. Да могат тези специалисти да канят лицата с психически проблеми и зависимости и при неколкократно неявяване да имат възможност да инициатират процедура за ползване на социални услуги, свързани с психичното здраве. Да се разширят правомощията на служителите на органите на Министерство на вътрешните работи, като им се предостави възможност да извеждат лицето с психични проблеми и да го настаняват в кризисен център. Да могат да инициират процедура за предприемане на лечение и насочване към социални работници. След няколко сигнала да имат възможност да сезират специалните органи и да инициират процедура по ползване на социални услуги. Да се предвиди възможност и процедура за оказване на помощ на лицето и когато то не е заплаха за собствения си живот или здраве, както и за тези на другите.
Да се разшири кръга на лицата, като се предвиди възможност, включително и за домоуправителя, които да могат да инициират процедура за ползване на социална услуга и насочване към групова терапия. Също така да има гореща линия и възможност за телефонен разговор. Да се изгради система от мерки за интеграция на хората с психични проблеми. Да се изгради координация от работа на социални работници, възможност за включване в трудова терапия, която да им помогнат на хората с психични проблеми да бъдат чути, видяни, разбрани, да бъдат включени в малки общности, които да подпомогнат тяхната социализация. Да се изгради система за решения вместо за наказания. Да се изгради система за координация и взаимодействие между полицията и социалните работници за обмен на информация. Да се предвиди възможност органите на полицията да подават сигнал и да задействат процедура за лечение и задължително посещение на терапия. Тук като юристи трябва да направим едно уточнение, че всяко едно лице и задължаването на което и да е лице да ползва терапия, включително и да посещава лечение с психолог, е форма на принуда. И за налагане на тази форма на принуда е необходимо да се разпише специални правила, за да може да се гарантират правата на лицето с психичен проблем или зависимост и тя да се налага от съд с участие на специалисти и медицински специалисти, които да преценят неговото състояние. Да се предвиди система за ранна превенция и профилактика, като възможност да се предвиди за личните лекари да насочват към работа с психолог, която да е безплатна и да се поема от здравната каса. Да се предвидят клинични пътеки за лечение при психотерапевт с по-голяма продължителност. Да се изгради платформа, на която лицата с психични проблеми и зависимости да могат да говорят по телефона, т.е. да има гореща линия, да говорят психолози, да има информация за близките социални центрове, групови терапии и онлайн чат. Да се изградят кризисни центрове по ментално здраве, в които социални работници, психолози и психиатри да работят съвместно, да имат екипна работа и да могат да предоставят спешна помощ, като тези кризисни центрове да имат 24-часово работно време. Да се изгради информационна кампания и да се създадат манипулационни центрове за помощ на лица, страдащи от психически проблеми, които да могат да им предоставят безплатни консултации, да имат териториален обхват на територията на цялата страна и един координационен център. Да се предвиди фокус в училищата за ментално здраве сред учениците, да се създадат часове по емпатия, които да залегнат в учебните програми и да ги направят, да дадат на децата възможност да разпознават и да общуват с хора с психични проблеми. Да се предвидят програми за подкрепа на близките за справяне с проблемите и предизвикателствата, които срещат в ежедневието си и съжителството си с лица с психични проблеми. Да се предвидят програми за родители, които отглеждат деца с проблеми, на които да се предоставят механизми за справяне с ежедневните грижи. Да се създадат програми за проследяване на лицата след ползване или преминаване на принудително лечение, периодични прегледи и превенция, които да са като превенция за следващи кризи. Да се осигури устойчивост на лечението при необходимост от неговото продължаване. Да се изгради кампания за набиране на доброволци и психолози за работа на гореща линия и лична среща за провеждане на лична терапевтична среща с лица с психични проблеми и да се предвидят поне няколко такива, които да могат да имат ефект. Това е предложението от вас, публиката. Много ви благодаря. Благодарим на Мария. Работа ни чака, така като слушам. Скъпа публика, благодаря на вас най-вече за предложението, които дадохте, защото те дойдоха от вас. Нашите правни експерти работиха доста до сега. Първо, за да проучат всички вече съществуващи механизми, както и да идентифицират различните пропуски, които има. Така че благодарим на тях за работата, която свършиха, а те имат и още работа да вършат. Както в нашия законодателен театър, така и в своите професии по принцип. Това са наистина стойностни хора, които аз имам лично честа да познавам и им благодаря, че се отзоваха наистина про-боно, въпреки позициите си, да участват в нещо такова. Бих искала да помоля вас, публиката, да се изправите и още веднъж да аплодирате себе си, като и се потупате по рамото, защото тази вечер си поработихме доста и най-вече поговорихме и обсъдихме различни идеи, така че аплодисменти за вас.
Тук бих искала да споделя и за подкрепата, разбира се, на цялото сдружение Креатосфера, на което аз сега имам честта да бъда директор. На всички колеги, които подкрепяха по всякакъв начин. Искам да благодаря на Дени Любомирова, която е координатора на проекта и бягаше наоколо с този микрофон. На Ева Енфер от Полша или Франция, която всъщност е зад всички тези постери, целият маркетинг на събитието. Както и на Артер Енфер, който е лицето зад всички постери. Само да ви кажа, той днес за първи път е в България. Така че неговото лице гледате. Искам да благодаря на момчетата с камерите, които обикалят непрекъснато, както и на техния режисьор, които създават целият документален филм за първия в България законодателен театър. И разбира се, искам да поканя на сцената отново нашите актьори. В лицето на Харина Мирославова, Габи Жекова, Атанас Кожухаров, Яница Вангова и Тони Николов. Както и нашите законодателни експерти Велислава Любенова Илиева, Мария Христова, Невин Шакирова и аз, Тони Любенова, вашия жокер и инициатор на проекта. Благодарим ви. Каня ви да продължите всички тези разговори, дори и навън тази вечер, да останете, може би, да се срещнете с всички тези хора в залата. И най-вече за нас най-стойностно беше, че вие прекарахте вечерта си тук, да си поговорим за такива важни теми и надявам се това да продължи. Благодаря ви.